Ти нещо много назаден си го дал, нещо си започнал много спокойната да ми говориш. Спокойно ти говоря. Кога говоря, ти ще мълчиш, за това не ме чуеш. Как ще ме чуеш, като клепеш последно? Ти не знаеш хората да говоря, да ми само ти всичко знаеш. Инженер знаеш, доктор знаеш, аз не знам какво не знаеш. Отдавна не бяхме чували тази култова личност, Мария. Явно е насъбирал на Милен, за да се включи подобаващо. Нека си припомним първото включване на въпросия критик. Един материал от Златния фонд на Господари на ефира в пълната си версия без прекъсване. Цецков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Същия си ти покук. Защо слушаш началници да си казват реклами и ти спираш всякакво предаване? А? Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Въшко такава! Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знам ли, като книга, да падар такъв. Не знам ли, че ти, такива като вас се мамата на България. Оти вие, иш, не знам ли. Говедо. Оти вие, смучите народа с тия реклами, с тия. И не дей да смя. Сама е рано такъв. Оти, тя трябва да види да ги направите, пакте мамата на държавата. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Мълчиш. Тапанарите. А каква работа имаш? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Все замеси да ти даде работата. Така ли делиш? Така, маймойке мръсна. Така ли?